Преди 58 години в град Свищов е направена първата копка за изграждане на химичния комбинат Свилоза, единствен производител на избелена сулфатна целулоза от широколистна дървесина в България и на Балканския полуостров. Заводът за целулоза е проектиран да произвежда целулоза за вискозни влакна. През 1987 година дейността му е преориентирана към производство на целулозна хартия. Използвана суровина – дървесина от местни широколистни – бук, топола, цер, акация. Метод на производство – сулфатен. Избелване без използване на елементарен хлор. Завод за целулоза Свилоцел ЕАД е част от групата Свилоза. Единствен производител на избелена сулфатна целулоза на Балканския полуостров. Персонал около 500 човека. Режим на работа непрекъснат. Експорт в над 15 страни от Европа, Близкия изток, Египет и Китай. Сулфатно избелената целулоза се използва като суровина за производство на различни видове хартия. Хартия за писане и печат, принтерна хартия, тишу хартия, хартия с пигментно покритие, ВЛПП с покритие, лицев слой на картоните, повърхностно облагородени хартии и други. Производствената линия в Свилоцел ЕАД представлява 3 цеха, в които последователно преминава дървесината, а на изхода се получава избелена листова целулоза. Цех за подготовка на дървесината. Дървесината под формата на трупи се доставя от камиони и мобилни кранове я складират или я подават директно за производството. Кората се премахва от дървените трупи чрез сурово корообелване. Дървосекачните машини приготвят треските за процеса на изваряване. Стандартните трески с нормален размер 45 на 45 на 10 мм се подават за изваряване в специално конструирани за целта варилни котли. Целулозен цех – варене, сортиране и промивка. След запълването, треските се заливат с варилна луга, която съдържа основно натриева основа и динатриев сулфид. Процесът на варене продължава 4 часа, като целта е да се разруши структурата на дървесината, като лигнина, хемицелулозите и другите високомолекулни съединения преминат в разтвор, а целулозните влакна останат в твърдо състояние. Получената целулозна маса съдържа в себе си както механични примеси, постъпили през варилния разтвор или готовите трески, така и несварени дървесни остатъци, наречени непровар. Поради тази причина тя се подлага на двустепенно сортиране, грубо и финно, с цел пълно отделяне на примесите и непровара от целулозата. Целта на процеса промиване е да се извлекат от целулозата всички разтворени по време на варенето органични вещества, наречени черна луга, както и останалите алкали от варилната луга. Избелително отделение. Свилоцел използва метод на избелване без газообразен хлор и хипохлорид. Процесът протича в 4 отделни степени в следната последователност 0,2, D0, EOP, D1. След всеки един от тях целулозата се подлага на междинна промивка с цел отстраняване на продуктите от избелването. Крайната белота на целулозата е 88%. Всички параметри на процесите се контролират от модерна измервателна апаратура. Процесите на обезводняване, сушене, рязане, опаковка са напълно автоматизирани. След ситовата част целулозното платно е сухо със съдържание 24%. След пресовата част достига до 50%, а след сушилната част остатъчната влага е 10-13%. Ширината на целулозното платно на изхода от сушилната е 4,20 м. След сушилната част платното се нарязва надлъжно и напречно на листа с размери 60 на 85 см. Следва процес на пресоване,
опаковане и окончателно оформяне на връзки от бали по 4 с общо тегло 1080 кг. Благодаря за вниманието. Използвани източници: работни материали, предоставени от завод Свилоцел, град Свищов, материали от списание Целулоза и хартия, брой 2 от 2011 година, филм от YouTube по случай 50 годишнината на Свилоза.